темата на тази вечершната презентация е български нефтичи динозаври, находка, степен на изученост и предстоящи бъдещи изследвания. В началото на разказа ще се върнем в 18 век, когато през 1735 година един шведски биолог, зоолог, лекар и така нататък интелигентен човек, наречен Карл Линей, който както успешно един палеонтолог от Националния природонаучен музей се пошегува веднъж с журналисти, не е изобретил нито линейката, нито линейката. Изобретила система за биологична класификация на организмите, днес известна като линеева таксономия. В основата на концепцията на линеевата таксономия е една система от иерархично съподчинени единици, наречени таксони, които представляват групи от животни или растения. В основата на системата седи биологичният вид, било то животно, растение, бактерия или гъба. Като различните видове се групират в един вид или повече видове могат да бъдат групирани в родове, отделните родове се групират в семейства, семействата в разреди и така нататък. В принцип това е една много така удобна система, но тя има някои скрити недостатъци. Може да си представите как всеки един таксон, било то род или семейство, представлява една кутия. И във всяка една кутия има някакъв предмет. В едната кутия предметите са само триъгълници, в другата са кръгове, в третата правоъгълници и така нататък. Но вътре в самата кутия всеки един предмет може да бъде направен от различен материал. Част от триъгълниците са стъклени, други са дървени, метални и така нататък. Тогава възниква въпросът дали е удачно да подреждаме тези предмети въз основа на тяхната форма или въз основата на нещата, които ги сближават повече. Например, кое е по-близко? Два кръга, които са направени от метал и стъкло, или един кръг и един квадрат, които са направени само от единия материал, например от метал. И точно тук се крие проблема на системата на Линей. Тази система е в своята същност една предеволюционна концепция. И като такава тя се основава на креационисткото виждане, че организмите са статични през своето съществуване. Те са създадени, съществуват, след това измират. Няма никаква промяна. И дедето сме динозаври черо. Пишно за нея, че тя налага един типологски подход върху изучаването на организми. Което означава, че щом един организъм веднъж е поставен в някаква група, било то семейство, разред или клас, той автоматично има абсолютно идентични анатомични, физиологични и така нататък белези, като всички останали представители на тази същата група. Това от своя страна, въпреки че е удобно за описание и систематизиране на организмите, за съжаление не отчита промените, които настъпват в времето с всяка една родословна линия. И това възпрепятства установяването на преходи между различните групи организми. Например, ако открием динозавър с пера, който е топлокръвен, имаме данни, че може да лети, интелигентен е, доста повече от обикновените вилчуги, тогава къде трябва да го поставим? В една собствена група, да го сложим при вилчугите, които традиционно се възприемат като студенокръвни люспости и животни, или да го сложим към птиците. Понеже тази система не дава точен отговор на тези въпроси, в биологията се е появила една съвсем нова система за систематизиране на живите организми. През 1950 година ентомологът Емил Ханс Уили Хенинг поставя основите на така наречената от него филогенетична систематика,
или както е по-известна в днешния научен свят, кладистика. Кладистиката се основава върху изучаване на родословните връзки и еволюционната история на отделните групи организми. В тази система основната единица, която се изучава, се нарича клад или клада. Не съм сигурен как е превода на български, понеже това е едно направление, което не е много застъпено в българската наука. Тази единица сама по себе си представлява една монофилетична група, което означава, че всички тия представители споделят един общ предшественик. И именно този общ предшественик е важното нещо, което дефинира този общ предшественик и общ происход, е важното нещо, което дефинира кладите и ги отделя от таксоните в линеевата таксономия. И на схемите са дадени примери за клади, които показват две групи, които споделят общ предшественик в сини и в зелени. Много от групите в линеевата систематика са представители за групи, които не представляват естествена група. Те не са клади, което означава, че част от организмите, които в еволюционен смисъл принадлежат към една група, изкуствено са отделени от нея и са поставени в съвсем друга кутия. Което създава една съвсем изкуствена система, която не онагледява реалността на биологичните процеси и еволюционна история на организмите. Кладите се дефинират в основата на белези, на анатомични белези, които са представени в организмите, които я изграждат. От тези белези най-важни са един точно определен тип, а те са общо 4. Плезиоморфните белези, това са анатомични белези, които са примитивни за абсолютно всички представители на една група. Те общо взето не ни казват абсолютно нищо, освен какво е било стартовото ниво, от което е започнала еволюцията на даден организъм. Симплезиоморфните белези са споделени примитивни белези. Те също не са много информативни. Срещат се при доста представители на една група. При една част от тези представители тези белези може да са изгубени, след време да са еволюирали наново, тогава или пък има и трети вариант, когато такива белези се развиват конвергентно. Абсолютно много. Тогава вече говорим за състояние, което се нарича хомоплазия. Третия вид белези са апоморфни. Те са уникални за всеки един организъм и въз основа на тях се установяват новите биологични видове. Те се използват, за да се даде дефиниция на всяко едно живо същество, било то човек, динозавър, птица или нещо различно. А синапоморфните белези, това са споделени белези, които са развити спрямо примитивното ниво и се споделят от абсолютно всички представители на една група. И именно тези белези отделят тези представители от представителите на някоя друга група. И затова са от изключителна важност. Тук долу, на долната схема, с жълто е представена стандартната дефиниция за вилчугите според линеевата таксономия. Тук попадат костенурфи, гущери, змии и крокодили. Но от еволюционна гледна точка птиците са много по-близки до крокодилите, отколкото крокодилите и птиците взети заедно са близки до гущерите и змиите. Именно за това кладистите решават този проблем, като ги обединява в една голяма група. И от филогенетична гледна точка, от кладистична гледна точка, птиците са точно толкова влечуги, колкото крокодилите, колкото гущерите, колкото костенурците. Това е малко объркващо за начало, но веднъж, когато човек свикне да разглежда еволюцията на организмите от гледна точка на тяхната еволюционна история и споделен происход, а не изкуствено създадени кутийки, в които ние ги слагаме, тогава всички обърквания лека по лека изчезват. И така. Стигаме до динозаврите. Динозаврите като животни, вероятно са познати на хората от най-дълбока древност, ако не по друг начин, то поне под формата на фосили. Фосили от динозаври са откривани хилядолетия, но просто хората не са знаели
на какви животни принадлежат и какво представляват. Първата описана находка от динозавра в научната литература датира от 1676 година и представлява фрагмент от бедрена кост на едър хищен динозавър. Около един век по-късно един учен, на който в момента не си спомням името, шибовито я нарича скротно помамо. И за щастие на научната общност това име така и не добива популярност и изпада в забвение. Интересното е, че тази кост по-късно е установено, че принадлежи на мегалозавър. А мегалозавърът е първият официално именуван таксон. Той представлява род динозаври. Името е дадено от палеонтологът Уилям Бъкланд през 1821 година и той представлява първия известен, официално описан на науката динозавър. Една година по-късно друг британски палеонтолог Вивиан Мантел дава името на иглоанодона. През 1834 същия този Вивиан Мантел кръщава третият за науката динозавър и първият анкилозавър, това е вид бронирован динозавър, като му дава името хилиозавър. Няколко години по-късно известният анатом Ричард Оуен, изучавайки тези три динозавъра, мегалозавърът, иглоанодонът и хилиозавърът, забелязва, че тези животни, въпреки че според него недвусмислено принадлежащи към вилчугите, показват доста странни анатомични белези, които по-скоро ги правят подобни на бозайници и на птици, индикират, че са имали изправена стойка и вероятно доста по-активен начин на живот. Той използва тези свои наблюдения, за да ги отдели като една съвсем нова група животни, които нарича динозаврия. Или, както са известни динозаври, името означава страховити вилчуги или всяващи ужас вилчуги. За съжаление обаче неговите креационистки виждания не му позволяват да стигне една стъпка по-напред и да даде на тази група животни рангът от клас, както да са били косовете бозайници, птици и вилчуги. Няколко години по-късно в Германия първо е открито едно единствено перо. Малко след това е открит цял фосил на животно, което прилича на кръстоска между птица и гуще. Има дълга опашка, но пък има пера. Няма човка, има зъби, има ногти по предните крайници. Това животно днес е известно като археоптерикс. Той в исторически план се счита за най-древната птица и идва точно в подходящия момент, за да потвърди новопоявилата се по това време теория на Чарлз Дарвин за произхода на видовете чрез естествен отбор и само по себе си е определено като блестящ пример за преходна форма. Малко по-рано на същото място е открит един динозавър, който е кръстен Compsognathus, отново в Германия. Горе-долу по същото време един отново британски учен, просто началото на динозавърската палеонтология е било в Великобритания. Затова основните фигури са британци. Един друг британски учен, наречен Томас Хъксли, който е по-популярен като булдогът на Дарвин, забелязва изключително сходство в анатомията на Compsognathus и на археоптерикс. Тогава той изказва предположението, че птиците са много подобни на динозаврите и много е вероятно именно динозаври като Compsognathus да са предшествениците на съвременните птици. Това виждане бива прието от голяма част от учените и това е доминиращият поглед върху еволюцията на птиците и техните родствени връзки с другите организми за следващите 6 десетилетия.
Всичко това продължава. Това е една иллюстрация на терица на консогнатост. Прямо съвременните разбирания за тези животни. Всичко това продължава до 1926 година, когато Герхард Хайлман публикува един много влиятелен труд с орнитологичен характер, който се нарича Произходът на птиците. В него той изказва идеята, че птиците няма как да са свързани по какъвто и да било начин с динозаври като консогнатуса, понеже тези животни са твърди специализирани за наземен начин на живот и за бягане. Според неговите виждания, птиците би трябвало да произлизат от някаква дървесна форма, която е скачала от клон на клон. Това съвпада с едни други промени във вижданията за динозаврите, свързани с откриването на наистина масивни скелети, които дали основание на някои учени да предполагат, че тези животни в крайна сметка са били твърде големи, за да съществуват на сушата, били са твърде глупави въобще, за да просъществуват дълго време. И изведнъж на тях започва да се гледа като на някакъв тотален еволюционен провал. Задънена улица, от която няма абсолютно никакво излизане и няма как такива успешни животни като птиците, които са топлокръвни, са най-многобройната съвременна група гръбначни животни, т.е. четирикраки гръбначни животни, да имат каквото и да било общо с тези издънки на еволюцията. И тук отново имаме промяната във вижданията, като следващите 40 години на динозаврите се гледа като на провал, птиците се появяват изведнъж от нищото, понеже никой не може да каже от коя група организми произлизат самите птици и всички са окей с тази ситуация. Тогава във втората половина на 60-те години на 20-ти век един американски палеонтолог, наречен Джон Оскрам, прави откритие в Монтана, открива един малък хищен динозавър, който през 69-та година кръщава Deinonychus. Докато изучава динозавъра, той открива, че тези животни са били изключително издръжливи, били са бързи, показват над 40 споделени анатомични белега с археоптериксът и с съвременните птици. Тогава той със своите трудове възражда идеята, че птиците произхождат директно от една малка група динозаври, които са много подобни на дейнониксите. Това откритие от своя страна стартира една огромна промяна в вижданията в динозавърската палеонтология, като полага началото на така наречения динозавърски ренесанс. Това са едни около 15 години, в които след изключително бурни дебати се променят абсолютно всички виждания за анатомията, биологията и физиологията на динозаврите. Глупави, неспособни да се движат на земята, животни, които прекарват времето си във водата, защото иначе ще им се счупат краката, които са имали два мозъка, понеже толкова са били огромни, че не са можели да функционират по друг начин, което между другото не е вярно, не са имали два мозъка. И са смятали по това време, че са близко до никъде. И всичко това се променя. Динозаврите се изваждат на сушата, оказва се, че са изключително активни. Променя се виждането, че са студенокръвни. Много учени изказват вижданията и естествено след това предлагат доказателства, че огромна част от динозаврите, ако не всички, са или топлокръвни, или на път да станат топлокръвни животни. Някои стигат и по-далече, като изказват предположението, че те са били покрити с протопера и структури, които наподобяват перата. Предположение, което 20 години по-късно се оказва реалност, въпреки че по това време не са го знаели. И така до края на динозавърския ренесанс вижданията за биологията на динозаврите е тотално променена. И най-големият положителен принос от цялото това нещо е, че се преразглежда отново връзката на птиците и на динозаврите. Понеже преди малко споменахме за кладистиката, първите кладистични анализи датират от края на времето на динозавърския ренесанс, средата на 80-те години. И те по ясен път, статистически издържан, след анализ на голям брой анатомични белези, показват, че птиците не просто произлизат от динозаврите,
а те са част от една специфична група динозаври. Реално погледнато сами по себе си, те са едни живи представители на тази група динозаври. Ето тук в няколко слайда съм показал, т.е. ще покажа, родословието на динозаврите. Те са част от една по-голяма група, наречена архосаурия. Тази група има два клона. Крокодилски, който води до съвременните крокодили. И птичи клон, който води към птиците. Птичия клон е разделен на две също големи части. Едната е птеросаурия, или така наречените птерозаври. В популярната литература и сред публиката птерозаврите са известни като летящи динозаври, но те самите не са динозаври. Те са първите братовчеди на динозаврите, техните най-близки родини, сестринските им група. Самите динозаври се различават от всички останали архозаври по някакво основни белега, основно свързани с анатомията на шийните прешлени, наличието на дихателна система от птичи тип, устройството на тазобедрената става, която им позволява да имат крака разположени под тялото и да бъдат изправени, повишен метаболизъм спрямо от останалите вилчуги и така нататък. Самата група динозаврия се дели на две части. Явно всички групи да се разделят на две. Това е правило. Едните са птицитазови, са представени главно от кръстоноядни динозаври, другите са гущеротазови. Гущеротазовите се разделят на завроподоморфи и на тероподи. Самите тероподи са двукраки хищни динозаври, тук са най-известните представители на динозаврите, тези, които предизвикат най-голям интерес, особено сред децата, всички обичат тиранозаври, велосираптори и така нататък. И дълбоко в родословието на тероподите седи групата Целуросаурия. Характерно за тази група е, че тя е на нейните притежатели са известни, че притежават пера. Това е родословната линия, която води пряко към еволюцията на съвременните птици. В тази група попадат тиранозаврите, попадат щросоподобните динозаври, попадат така известните като раптори хищни динозаври и вече самите птици. С оглед на това можем да кажем, че точно както китовете и делфините или прилипите се смятат за бозайници, ние хората сме високо развити примати, по абсолютно същия начин птиците са високо развити целурозаврови тероподи, което означава, че в края на кредата, когато пада астероидът, това, което се научи, че всички динозаври измират, не е точно така. Една голяма част от тях, т.е. тя не е била голяма тогава, но една малка част от тях оцелява, за да претърпи такава еволюция, че днес да е най-многобройната група сухоземни и гръбначни животни с цели 10 000 вида. За сравнение, бозайниците са само 6 000 вида. Динозаврите, които типично разглеждаме като динозаври, именно поради тази причина, днес се определят от учените като не птичи динозаври. За да се направи тази разлика между динозаврите, които са измрели в края на мезозоя и тези, които са оцелели до днес. В настоящата лекция ще говорим за нептичните динозаври, тези, които са живели през кредата и не са оставили живи предшественици. Преди да започнем с прегледа на развитието на територията на България през мезозоя, трябва да се обърне внимание на факта, че динозаврите като цяло са една доста пренебрегвана група от българските геолози и палеонтолози. Причините за това са както обективни, така и субективни. Обективните причини на първо място са свързани с геологичното минало на нашата държава.
Истината е, че огромната част от нейната територия в, за много продължителен период от време по един или друг начин е свързана с развитието на морски и океански басейни. Това означава, че почти нямаме запазени скали, формирани в континентални или в някакви други сухоземни обстановки, които да са от времето на динозаврите. Което означава, че шансовете да се намерят останки от динозаври като цяло са малки. Тук идва и втория проблем. Понеже шансовете са малки да се намерят динозаври в България, няма смисъл да им обръщаме внимание, защото нашата геология и палеонтология като цяло има една изключително силна практическа насоченост. Развити са направления, които са свързани с добива на полезни изкопаеми, търсенето и проучването на полезни изкопаеми и така нататък. А динозаврите са една чисто научна дисциплина, едно направление в палеонтологията, което по никакъв начин не осигурява някакви полезни суровини, ни ти казва къде можеш да копаеш за злато, каква е била биологията на района, ни ти дава информация за възрастта на скалите. Частите с сушата са малко така пресилени. С стрелка отбелязана територията на страната, както се вижда, по-голямата част от нея, през времето на 30, това е началото на мезозойската ера, когато динозаврите първо са се появявали, повечето от нашите земи са били покрити от едно плитко море в периферията на суперконтинента Пангея. Има скали, които са образувани в континентални условия и въпреки, че има доказателства за съществуването на растителност по това време, под формата на запазени коренови системи и на палеопочви, до този момент динозаври с такава възраст не са откривани, но естествено има потенциал това да се промени. Кресюрата настъпват промени, морското ниво се повишава, тектонски процеси, свързани с започващото отваряне на Атлантическия океан, водят до формиране на разломи в съвременните северни части на България, поради което се получава завъртане на част от земните блокове и издигане на част от сушата над морското ниво. Имаме доказателства за съществуването на езерни басейни, сладководни басейни с такава възраст. Има дори натрупване на въглища с юрска възраст. За съжаление, те не са изследвани систематично и въпреки, че имат потенциала да съдържат фосили от динозаври или друга сухоземна фауна, са определени като стерилни. И към днешен момент от тях няма известни находки. През късната креда настъпват изключително много промени в облика на планетата, включително и на териториите, които попадат, които днес заема България. Започва формирането на алпо-хималайския ороген. В резултат на това се формират голям брой морски или океански басейни, които при затварянето си водят до формирането на поредица от вулкански вериги и съответно острови. На тези острови вече знаем, че са съществували динозаври. Останали са скали, които са формирани в едни блатни условия с натрупване на растителни останки, които са довели до образуването на въглища и са създали условия за запазването на фосили от мезозойски гръбнаци. До този момент абсолютно всички находки от динозаври и други мезозойски четирикраки гръбначни идват от късната креда. До съвсем скоро известните фосили от това време, които сме откривали, всички идват от едно геоложко тяло, известно в българската геоложка литература като Кайлъшка свита. Кайлъшката свита представлява една поредица
от различни типове варовици, формирани в плиткоморски условия. През последните около 5-6 милиона години на мезозойската ера. Тоест от началото на това, което днес определяме като Маастрихтски век, до момента, в който астероидът е ударил по остров Юкатан и е довел до измирането на динозаврите. Тази свита има изключително широко плочно разпространение върху почти цяла северна България и пред Балкана. Именно там за първи път Васил Цанков през 30-те години на 20 век открива зъби от мезозойско плечуво. Той ги определя като принадлежащи на мозазавър. Мозазаврите не са динозаври. Те са едни морски плечуги, чието най-близки съвременни роднини са змиите, следвани от вараните и игуаните, точно в този ред. И които приличат на кръстоска между гущер и кит. Общо взето нямат нищо общо с ранните възстановки, които ги представят като едни огромни морски змелове, които порят вълните. Те са хищни, основно търпат изключително бърза еволюция в рамките на 30 на милиона години. От малки животни с дължина половин метър се превръщат в чудовища с размери 15 метра, които са доминиращите хищници в къснокредните океани. Та първата находка от мезозойско гръбначно в България не е динозавър, а е мезозавър. Следва втора подобна находка, този път от една мина до село Върбешница. Част от опашката на мозазавър. Фосилът се пази в колекцията на Музея по палеонтология и исторична геология на Софийския университет, Северното крило. Ако някой не го е разглеждал, препоръчвам ви да го направите. Фосила е малко трудно да бъде забелязан, понеже поне последния път, когато го видях, беше подпрян до едната колона вътре в голямата зала. Не е на централно място, но погледнете за него, ще го видите, няма как да го объркате. Доста е интересен. Малко след това идва едно откритие, което вече тотално ще промени вижданията за това дали има динозаври в България или не. В началото на 80-те години, мисля, че беше 81-а, от спелеоложкия клуб Сталактон от град Червен бряг правят експедиция до пещерата Лабиринта, която е разположена между селата Драшан и Брест. Ето тук на картата се вижда къде е локацията. Целта на тази експедиция е да направят картировка на пещерата. Влизат спелеолози, картират си, разглеждат си, идва време да излизат и в една от стените виждат кости. Тогава спелеологът Здравко Илиев се свързва с специалисти от Природонаучния музей, в това число и Николай Спасов, настоящия директор. И се отива на място, за да се види за какво става въпрос. Костите са определени като принадлежащи на гръбначно животно, разбира се, че са важни. И за това се подготвя вече специализирана експедиция, която да отиде и да събере материала. Тази експедиция се случва през 1985 година. И тя е организирана хубаво, но в крайна сметка, когато влизат вътре, започват да работят малко на посоки. Установява се, че има две находища на кости. Костите са изкарани от скалата доста смело, с картачи, без оглед на това да се пазят. Събрани са всички на едно място, не е ясно коя кост откъде идва. Една голяма мешавица е станала, няма полеви дневници, не е ясно кой какво е. И костите идват от Природонаучния музей. Тогава Николай Спасов разпознава един фрагмент от челюст с два зъба. Тук на снимката се вижда един от тях. Като принадлежащи на мозазавър. И понеже нямаме специалисти, част от фосилите са пратени в Русия за експертно мнение, другата част са запазени при нас. От Русия експертно мнение не получаваме. Фосилите, които са пратени за експертиза, изчезват някъде. До този момент не се знае къде са. Явно са запутани в някой чекмедже там. А при нас костите остават неизследвани за почти 20 години. Тогава
през 2006-та се появява публикация от така международен екип с участие на специалисти от наша страна, от Холандия, мисля, че имаше, от Белгия, които публикуват първата находка от тази пещера, този зъб, и го определят като принадлежащ на мозазавър. Те разглеждат и другите останки, но само отбелязват, че вероятно принадлежат на морски вличуги. Те първо ще бъдат изследвани допълнително, за да се установи тяхната същност. Да, обаче се оказва, че не са точно от морски вличуги. По същото време, Здравко Илиев, този същия, който е завел експедицията в лабиринта, при свое посещение в района, на около 200 метра от пещерата, намира кост. Взима и я носи в музея. Костта е останала около година и половина, може би не изследвана, когато попада пред погледа на един студент от Софийския университет, казва се Пламен Иванов. Той по това време бил магистър, писал е дипломна работа именно върху мозазаврите в България. И попадайки на тази кост, той си казва, тая кост е странна, прилича на динозавърска. До този момент динозаври в България не са намирани. Там в пещерата, каквото е намерено, се счита, че от морско вличуго. Той не знае какво да прави. Свързва се с специалист от Португалия, с един палеонтолог на име Октавио Матеос. Той вижда костта, разбира, че от динозавър, сформират един екип, започва да работят по нея и през 2010-та официално публикуват откритието си и ето тази малка кост се оказва първият официално установен, публикуван нептичи динозавър от България. Екипът предполага, че костта принадлежи на орнитомимозавър. Това е динозавър от групата на така наречените щраусоподобни динозаври. И находката е доста интересна, понеже тези динозаври са изключително редки за Европа. Най-ранните представители на групата се появяват именно тук, в Европа. Този на картинката в дясно се нарича Пеликанимимус и е открит в Испания. Той е един от най-ранните представители. След това следите на групата общо взето се губят, за да се стигне до късната креда, когато тези динозаври са изключително широко разпространени в Азия и в Северна Америка. И тук идва въпроса, какъв е нашият? Дали е представител на примитивна линия, която е ендемична за района, или пък е дошъл от Азия, мигрирал е от остров на остров, на друг остров, за да стигне до тук. За съжаление, към настоящия момент само с тази кост нямаме достатъчно данни, за да разкрием неговото точно родословие и да отговорим на този въпрос. Но едни бъдещи открития в района биха били от огромно значение за по-доброто разбиране на еволюцията на тази група. Обаче се оказва, че този динозавър не е единственият. И всъщност ние сме имали динозаври, известни, събрани фусили от тях, просто не сме знали, че са динозаври. Тези кости, които са открити в лабиринта през 1985 година, всъщност не принадлежат в голямата си част на морско дочуго, а са на растителноядни динозавър от групата на хадрозавроидите. Горе-долу по същото време, докато текат изследванията на другата кост, учените осъзнават, специалистите поглеждат тези кости, осъзнават, че са динозавър. Сформира се втори екип, който прави друга публикация върху тези кости, която също излиза в 2010 година. И така, в рамките на няколко месеца, както нямахме динозаври в България, се здобихме с два. И този също е доста интересен, понеже всичките кости, които са извадени от пещерата, са с малки размери. А хадрозавроидите по принцип са доста големи животни. Те са разпространени основно в северното полукълбо. Обитавали са този северен континент, наречен Лавразия, който се състои от европейския архипелаг, островите, които са били Европа, Азия и Северна Америка. И са достигли размери от около 6 до цели 15 метра. Най-големият е живял в Китай, наистина е стигал 15 метра и е бил чудовищно животно. А нашите са малки. Изчисленията, които са направени от Паскал Готфруа, водещият автор, изучавал костите,
белгийски специалист, който работи точно с тази група динозаври. Неговите изчисления показват, че животното вероятно е било с дължина около 4 метра и половина. И тогава идва въпросът, ако е 4 метра и половина, този динозавър дали е някакъв подрастващ индивид, който не е достигнал максимални размери, или е възрастно животно, което е джудже. Въпросът е доста така основателен, защото в Румъния има находки от динозаври от преди един век. В смисъл, тяхната динозавърска предлога е много добре развита. Имат богати находища, установили са много неща за този период от време. Едно от тези неща е, че тяхната фауна уникалност е това, че те имат динозаври джуджета, които са живели на остров и тази островна среда е довела до значително намаляване на техните размери. Ако на континента едно животно от тази група е с дължина 12 или 15 метра, на острова става 6 или 5, за да може да оцелее. И въпросният Паскал Готфруа, Неда Мочурова-Декова, представител на университета, отбелязват в изследването си, че на този етап няма как ние да отговорим със сигурност дали нашия динозавър е джудже или е просто незрял индивид, защото нямаме данни. А данните, за да се установи това, идват от костната хистология. И ето точно тук идва изследването, което аз извърших за моята дипломна работа. Но преди да стигнем до него, се случи нещо друго интересно през 2012 година. Тъкмо бях започнал своята магистратура, когато един есенен ден палеонтологът от Софийския университет Дочо Дочев ми се обади по телефона и ми каза: Владо, донесаха една кост в университета, може и да не е кост, на мен не прилича на дърво, но вероятно е косил. Като идваш насам, мини да му хвърлиш едно око. И аз веднага: добре, окей, няма проблем. Но той не ми каза откъде е. Отидох при него, показа ми коста и двамата се съгласихме, че не е дърво, ми е кост. И попитах откъде е. И той ми каза: от западното Средногорие, Трънско. И аз викам: ти сериозно? Той ми казва: да, сериозно. Нали знаеш какви са скалите там? И той казва: да, знам, кредни са. Аз му казвам: те не просто са кредни. Там има скали с континентален характер. Такива, които се считат, че са образувани в речни условия, в езерни условия. Означава, че ако е намерена там, това е сухоземно животно. Такива големи бозайници през мезозоа няма. Крокодил едва ли ще бъде толкова голям, това означава, че е динозавър. И той вика: да, бе, може, ама как да разберем? И аз тогава на метап му казаха: ми срежете коста, хем ще видим дали наистина е кост, хем ще изследваме хистологията, може да стане нещо ясно. Това го казах естествено на шега. Но той го е приел сериозно. И в рамките на една седмица, докато аз не съм имал занятие в университета, коста беше срязана, беше изготвен микроскопски препарат за изучаване под микроскоп. Между другото, тя изглежда просто на динозавър под микроскоп. И изследването можеше да започне. Проблемът беше, че абсолютно никой не беше подготвен да извършва такова изследване. Естествено, имаше и хора, които продължаваха да твърдят, че това не е кост. Понеже в университета имаме седиментолози, те погледнаха коста, видяха тези кръгли структури тук и казаха: това е някакъв вид седиментна скала, това са олити. Ето тук са олитите, това са карбонатни образования, които се формират около парченце черупка или песъчинка. И под действието на морските вълни се търкалят по дъното и около тях се кристализира калция в карбонат и се образуват такива топченца. И те не са много приличат на структурите, които се откриват в динозавърската кост. Но аз през това време вече бях прегледал няколко статии и му казах: не, това не са олити. Това си точно определени анатомични структури, наричат се вторични остиони. И на въпроса какво представлява вторичния остион, каква информация носи, аз казах: не знам, трябва да четем.
И тогава започнахме да четем. Аз се свързах отново с въпросния Октавио Матеос, който беше първият палеонтолог, работен за български материал, беше описал родното мимозавър. Той беше така любезен да ми върне отговор, като ми каза: "Костта, да, вероятно от динозавър, може да бъде или от завропод. Това са тези динозаври с дългите шии и дългите опашки, които достигат гигантски размери. Или пък анкилозавър. Анкилозаврите са бронираните динозаври с... някои от тях имат гвоздогани на края на опашката, другите просто имат шипове, стърчащи във всички посоки и са като ходещи танкове." И аз казах: "Добре, благодаря, нали, ние от тук нататък ще си извършим изследването." И седнах да почита малко и се оказа, че двете групи динозаври имат съвсем различен характер на хистологията. Тоест има потенциал на базата на едно нищо парче, в което по него няма абсолютно никакви анатомични белези, понеже точно се пада средната част на една дълга кост от крайник. Няма никакви белези, които да ни кажат реално към коя група принадлежи. И решихме да развием тази загадка, като използваме палеохистологични методи и анализ. Аз тогава, естествено, прецених, че това е възможността да изследваме материала от лабиринт. Да разберем дали нашия динозавър е хадрозавроид, нашия хадрозавроид е джуджей или не. Така, две в едно. Хем ще опишем нов динозавър за България, хем ще решим един от проблемите, които беше останал нерешен при предишното изследване. И така, след доста мъки, премеждия, година и половина след като тази кост беше донесена в университета, аз започнах своето изследване. И какво разкри то? Това на снимките са микрофотографии, показващи пререз на костни фрагменти, които след анализ установихме, че принадлежат на хадрозавроида от лабиринта. По принцип, някой, който се занимава с хистология, може доста неща да видим. Тук интересното е едно. Тази тъкан, която има сребрист цвят, все едно свети. Тя има много особена роля, като цяло не е типична за динозаврите, или поне е типична до такава степен, че се отлага в късните стадии на индивидуалното им развитие. Такава кост се отлага при абсолютно всички гръбначни животни и при нас, и при слоновете, и така нататък. Само че това не е кост, която се отлага в късните стадии на развитие. Тази костна тъкан показва модификации, свързани с вторично забавяне на растежа на самото животно. А това вторично забавяне на растежа е основният механизъм за смаляване на размерите на тялото при животни, които веднъж са достигнали гигантски размери. Това беше първата индикация, че нашия динозавър може да е островно джудже. Понеже, в допълнение, румънските островни джуджета, които също са хадрозавроиди, имат идентична костна тъкан като този. Второто нещо беше да се определи относителната възраст на кост. Общия анализ показа, че тези кости принадлежат на животно в юношески етап на развитие. Т.е. то е било полувозряло, не е достигнало скелет на зрялост, но е било много близко до достигане. Т.е. при изчислената дължина от 4-4 метра и половина, то няма да стане много по-голямо. Максимум 5 метра. Което означава, че нашите находки от лабиринта са третият случай в Европа на хадрозавроид джудже. Първият е румънският, който се нарича телматозавър. Вторият е описан през 2009, той се нарича Тетис хадрус. И също е доста интересно животно. Нашият е третият. Колкото до мистериозната кост, след анализ на общата хистология се оказа, че костта доста се различава по микроанатомия от тази на анкилозаврите. Костта на единствения вариант да бъде от завропод. При завроподите обаче костната хистология като цяло е една доста постоянна при различните представители на различните подгрупи завроподи. С изключение на една, титанозаврите.
те имат една доста уникална комбинация от характеристики, която в нашия случай позволи този фрагмент, който е тотално недиагностичен и неопределим, да бъде отнесен към тази група динозаври. И така се оказа, че мистериозната находка принадлежи на титанозавър, който не само, че е третият документиран случай на динозавър в България, ами е първият случай на представител на тази група на явно динозаври в страната. И тук по подобен начин, както с хадрозавроида, се оказа, че костта е от този модифициран вид, свързан с смаляване на размерите и общия малък размер на костта също индикира, че този титанозавър и той е бил чужден. Въпреки, че е живял на съвсем друго място, друг остров, по-стари с 10 милиона години поне от другите находки от лабиринта, но и той е бил с малки размери. И така, стигаме до интересната част, новите находки от тази година. Естествено, те са нови, но историята, както стана ясно, започна именно с този първи фрагмент, който беше донесен в Софийския университет. Историята на самото донасене също е интересна и има значение при описването на последвалите събития за търсенето на находището. Костта се оказа, че е открита през 2006 година от един човек на име Андрей Цонков, който е местен жител от района на Трънско, който един ден излезнал да събира фусили. Той е бил такъв любител, колекционер на фусили и търсил фусилизирани оброви. Там в района се намират огромни оброви, големи като юмрук, наречени актионилиги. Та човека е излезнал да събира оброви, за да ги носи на да ги раздава на приятели, понеже бил обещавал. И докато обикалял дерето и си вървял по този поток, който разсича дерето, случайно попаднал на нещо, което му заприличало на кост. Той взима коста, прибира се вкъщи, няколко години се седи там при него и в един момент по някаква причина, и аз не знам каква, коста стига до музея Земята и хората. Явно имал познати, които работят в музея и е оставил на тях. Те от своя страна веднага, понеже не могат да кажат за какво става въпрос, звънат в Софийския университет на професор Марин Иванов, палеонтолог, специалист по амонити, и му я праща. Отива при професор Иванов коста, той от своя страна е зает с други неща, прехвърля на Дочо Дочев, който по-късно стана мой научен ръководител за дипломната ми работа. И както вече стана ясно, Дочо Дочев я показа на мен и оттам нататък тръгнаха абсолютно всичките неща с търсенето, т.е. с изследването на коста. Важна част беше обаче, за да вкараме тази кост в някакъв геоложки контекст. За целта трябваше да отидем на място, да видим къде е открита коста и евентуално да потърсим находището откъдето идва. Това се случи през началото на май 2015-та, като част от моята дипломна работа. Тогава, заедно с Дочо Дочев и Латинка Христова от Роднаучния музей, с която се познавахме дълги години преди това и която винаги е насърчавала и подпомагала интереса ми към динозаврите и ми помогна за набавянето на материал от музея за хистологични изследвания. Поканихме и нея и тримата, заедно с въпросния господин Цонков, поехме на път по неговите стъпки в търсене на находището. Вървейки по потока, ние естествено гледахме за фусили. Единственото, което открихме, бяха оплюви и миди, което на нас не ни върши абсолютно никаква работа. А между другото там в района е пълно с оплюви и миди. Човек може да се зарине до главата. Наблюдавахме как се променят скалните разновидности в района с оглед на това по някакъв начин с косвени данни да установим откъде е въпроса. Направени впечатление, че с придвижване към мястото, където
е открита коста, се увеличават парченцата от скали, които са с континентален или езерен произход. Появиха се пясъчници, грубозърнисти, глини, въглища, парченца въглища. Ставаха все повече и повече. И в един хубав момент, след един завой на потока, стигнахме до свлачище. И човекът каза, ми аз намерих коста на 50 метра по-надолу. Той хубаво е намерил, обаче отгоре са свлекли няколко кубични тона скала и пръст. Всичко беше заблатено. И ние в крайна сметка не успяхме да видим мястото, където е намерена коста. И в крайна сметка до там стигнаха и изследванията. Описахме геологията в района. Не успяхме да разберем точно откъде идва костния фрагмент. И си тръгнахме така малко пораженчески. Приели, че никога няма да изясним точно каква е историята на тази кост, че трябва да работим с догадки и така нататък. Което щеше да направи по-трудно следващото официално публикуване в научно списание на находка. Както и да е, Латинка Христова не се отказа. Тя си продължи да си я гложди и от време на време казваше: Влади, аз ще се върна там да търся. Аз казвах: добре, Влади, стискам палци, може да изскочи нещо. И така един хубав рано есенен ден на 2017-та получих съобщение: Влади, намерихме кости. И аз: какви кости, Влади? Тя: ми динозавърски намерихме находището. И аз: сигурна ли си? Тя: да, сигурна съм. Показа ми снимки, наистина бяха кости. Едната беше счупена и като видях пререза, коста изключително много приличаше по особености на първия фрагмент. И казах: дай да го изследваме, това може да е същата кост, динозавра, който търся. Същевременно имаше още едно-две посещения на терен, почти веднага след това, когато беше събран допълнително материал от Николай Симов. Негова помощ, включително... Влади, мога ли това да разкажа, защото аз съм част? Да, разбира се. То беше много интересно. Латинка не се отказа и казва: трябва да отидем там, хайде да отидем. И просто отидахме в това дере. Доста не странно място. Бях с... всъщност, ходи много дете с синя риза. Това е моето малко дете. Бях аз, Мишо, или както вкъщи го наричаме Бай Михайло, малко дете, Латинка и Ралица, една друга наша колежка. И в един момент се разделихме на две. И ние поехме по една пътека, при което намерихме действително тези големи окна, и нашия беше с размер на футболна топка. Лати и Ралица тръгнаха да слизат, така с камилто котза, че се обиколиме и може по реката ще се пуснем. Ние нашата пътека свърши с малко повече кърдежи и такива неща. Мишо каза: аз повече тук е много гадно. Дай да слезем по реката, и като слязохме 4-5 водопада. Така малко трудно ги слязваме по реката. И така се замислих, че Мартинка и Ралица не може да се минем тук. И тръгнахме да излизаме. В един момент те се обадиха и казаха: бе, ние излизаме. И се оказа, че те по много, много по-труден маршрут са заобиколили през една гора, спуснали са се така доста трудно по дървета. Те са паднали на реката почти срещу находището. И съвсем случайно се оцелили находището и после следващите два дена търсихме път по-нормален да стигнем. И в крайна сметка първите две посещения успяхме да го локализираме, да си маркираме път, защото GPS-а поради липса на спътници, покритието някакси е доста малко, вечерта е правилен трак. И се чувствахме точно като в изгубения свят. Вървиш в една гора, всяка един индиани, да отиване си бележиш пъти, по-то се оказва, че тези марки, които си ги белязвал на отиване, не се виждат на връщане, айде да бележим на връщане. Накрая горе долу стояваме да си направим, дори в момента някаква техника там. Ходи се през гора, голямото му дете, когато реших да му покажа него на хората, така да го види за кем, той каза: тук само четирима луди могат да влязат. Така че трудно е това изглеждащо място, доста ковари и доста симпатично. За хората, които се занимават с това, е напълно нормално така да изглежда, но... За нормалните хора не е много нормално. Направо си е, направо си е ненормално. Ами, то е някакси да влиза до едно много ждрела и дояво е нищото.
като и до стрелото на една 10-200 км. Не, те, то е малко, не е голямо, дере. Да, една много малка река, едно дере, всъщност до някъде има път, чудесно място за почивка, за разглеждане и малко под това след мисло разстоянието е, да кажем, 100 метра на час. На следващия слайд има хубави снимки, да, да, така, да се види какво. Да, така че аз продължи, беше много интересно. И всъщност, това е добра забележка, пропуснах да спомена участието на Ралица Куньовска, която е докторант на музея. Реално погледнато, тя открива втората кост, т.е. първата кост от вече локализирането на ходище, не Латинка. Латинка не е имала късмет, Таралица съвсем случайно намира тази кост, после намират още една, след това и Николай да също намира. И вече имат основание да изработят научен проект, като преди това също трябваше да изследвам новите находки, поне една от тях, за да потвърда, че става въпрос за динозавър. Тя пък коста се оказа като хистология идентична с другата, затова приехме, че принадлежи на титанозавър. В момента се опитваме да публикуваме официално нещата в научно списание. Тези находки бяха достатъчни, за да бъде отпуснато финансиране от спонсорите на музея. И в началото на август 2018 година вече екипирани група, подготвени за систематични търсения за първи път в историята на българската палеонтология, тръгнахме на лов за динозаври. Въпреки че абсолютно всеки, който чуваше отговора на въпроса къде отиват и ми отиваме да купаем динозаври, реакцията беше или хубаво, добре, забавлявайки се, или какво ще правите? Къде въпроси, къде ще купаете стръните? Да, да. И така. Опитах се да заглавя слайда с нещо подобно на заглавието на филм за Индиана Джонс, защото просто самото преживяване наистина си е като от филм за Индиана Джонс. Природата в района е изключително красива, изключително богата. Екосистемите там, не съм еколог, но поне на мен ми изглеждаха изключително богати и добре функциониращи. Дори за не специалисти, просто докато върви в гората, човек може да забележи поне няколко вида папрати, хвощове, мъхове, всякакви храсти, дървета, лиани. Да, това е скорпион с малките си скорпиончета, които ги носи на гръб. Скорпионите ни бяха редовни приятели на находището. Бяха адски много, след 10-я спряхме да им обръщаме внимание да ги броим. Гущерите бяха още повече, поне 3 вида успяхме да срещнем. Освен тях имаше паяци, пеперуди, да, и змии имаше. Тази змия имах удоволствието да я срещна, докато се опитвах да търся за кости върху самото разкритие. Просто открътих един голям камък и тя в ръката си изкара къла на вертикалната стена. Тя ме гледа оплашено, аз се гледам оплашено. Латинка естествено беше в възторг, защото, както си виждал снимките, тя обича да снима диви животни. Малко преди змията пък смутих покоя на един гризач, който прилича на съсел или не знам, нещо подобно е. Горкото животно и на него му потнахме къщичката, за което много съжалявам, но това е част от работата. Животните там просто бяха навсякъде. Със сигурност са си оцелели, но мисълта ми е, че наистина природата там е много дива. Изключително голямо приключение да стигнеш до самото място. Още първия ден целите бяхме изподрани с обриви. Явно има някакви отровни растения там, не ги знам какви са. Но просто беше така, да, доста голямо приключение. Човек има чувството, че не е отишъл там, като е покорил природата, ами просто е бил допуснат до това място. Оставен да отиде там, защото той е единствения, който може да разкрие тайните на миналото на района. Тоест, абсолютно всички, които отидохме там, 6 или 7 души бяхме Латинка Христова, Ралица Куньовска, Николай Симов, Николай Спасов, директора на музея, Марлена Янева от
биологичния институт на БАН, Дочо Дочев от Софийския университет. Моя милост. И последния ден имахме един гост, който също е геолог. Това е Алекси. Той също посети на Пловдивщото. Та тази група бяхме допуснати в въпросния мезозойски храм, за да открием едни доста интересни неща. И както е ясно от филмите и от научно-популярната литература, палеонтологът работи сред скалите. С чупче, с кирка, с лопата и с по-фини инструменти рови земните пластове, за да вади фусили. Само че това находище не е от най-лесните. Обикновено, в повечето случаи, има доста добра разкритост, което означава, че няма много растителност и почвен слой върху скалите. Скалите обикновено са по-полегати, човек може да работи спокойно върху хоризонтална повърхност. Е да, ама нашето находище е една отвесна стена с дължина около 30 метра 35 и височина около 8. И ако искаш да работиш, работиш прав. Или с много усилия почваш да прокопаваш метри надолу, за да може да си направиш една хоризонтална площадка. Тежък труд, който се падна на Николай, но пък доведе до откриването на две изключително важни костови динозаври, което оправдава цялото начинание. Та тук на тези снимки може да се види част от нашата работа. Тази сложна установка с прътите, с чувала, който покрива фусила, е свързана с изваждането на един фрагмент от, мисля, че беше от костенурка, черупка на костенурка, доста голяма част, който беше доста труден така за работа, което наложи отстраняването на голяма скална маса около нея. Обаче, понеже фусила е доста крехък, румлив, ние трябваше да намерим начин да го запазим. И това беше хрумката, която ни дойде. В крайна сметка всичко беше успешно. Наложени се да премахнем едни едно или две дръвчета, които растяха по самия ръб на разкритието и застрашаваха или да паднат на някой на главата, или при спускане с въже да стане някоя беля. Затова трябваше и да разчистваме. Отделно, освен самото находище, работихме и по потока, за да търсим фрагменти от скалите, които при предишни години са били ерозирани и дъждовете са завлекли в коритото на потока. Там също направихме някои интересни находки, които не са показани по-нататък, но намерихме един фрагмент, който изглеждаше като другата част на първия фрагмент, донесен в Софийския университет. Дори беше малко по-голям. Което означава, че това находище от много години, вероятно десетилетия, е било разкрито на повърхността, кости са се показвали и тези кости са били ерозирани, унищожавани от стихиите, от студ, от топлина, от дъжд, от вятър. И ние просто не сме знали за това. А на това място много пъти геолози са ходили, дори самия Дочо Дочев, чиято докторска дисертация е била в района, са посещавали това находище. И на въпроса, добре ли, Дочо, не видяхте ли нещо там, като бяхте? Еми, той ми каза, нас не интересуваха морските животни, отидохме, видяхме, че има охлюви миди, разбрахме, че става въпрос за езеро, като видяхме въглищата и просто се тръгнахме. Не сме търсили кости. И общо взето такава е историята на динозавърската палеонтология в България. Хората ни откриват нещо, защото просто не го търсят. Те ни предполагат, че той може да е там. А той си е там и чака. Въпросът е да знаеш какво търсиш. Както разбрахме и ние с откриването на костенурките. Понеже на находището открихме 3 или 4 индивида костенурки, които може да видите после в витрината. Ето тук са част от нашите находки. Това горе е кост от динозавър. Тя също е във витрината и за мен е доста специална, защото това е първата кост от динозавър, която имам възможността и честта да открия аз. Това е първият
фосил динозавър, който изкопавам и никога не съм си представил, че ще го намеря на българска земя. 25 години съм чакал този момент и той дойде изключително така неочаквано на третия ден от експедицията. Вече абсолютно всички бяха намерили фосили. Кой костенурка, кой кифлибар, кой прешлен и така нататък. Само аз не бях открил нищо и половин час преди да се тръгнем от находището, докато доразчиствах рампата, направена от Ники Симов, с лопатата ударих на нещо твърдо. Казах си, че е конкреция или някакъв камък. Ударих втори път, този вече се щупи. Аз взех парчето и видях, че е кост. След това разкрих на останалата част и се оказа една доста хубава кост, която вероятно е от перстокноядан динозавър, но това ще го разберем по-късно. След това на следващия ден, веднага с отиването на находището, понеже последния ден сме намерили на едно място пост, пак се забиваме на същото място да търсим. Дочев, малко по-надолу, половин метър под първата кост, открива втора, доста по-интересна, както ще стане въпрос след малко, с което увеличи още повече находките от динозаври. Същевременно бяхме открили вече останки от костенурки, което е също... Говорим, че всъщност костенурките са задавили динозаврите, които са опитали ревизията. Това е работна хипотеза. Работна хипотеза, която не се основава на тази. Това са задавили обрени. Даже имаш един чудесен маничек минерал, който беше намерен с прозрачен цвят. С Влади Венар генерирал идея, че всъщност това е парче от космическия кораб. Който се е разбил в плавата. И е предизвикал смъртта. Извънземното не сме го намерили, до година ще го търсим. Ето тук всички сме се събрали по въпросната находка. Освен това, открихме и зъбчето от крокодили, което също е една доста интересна находка. Нещо, което аз очаквах и се надявах, но не мислех, че вероятно ще се случи. Там във витрината може да се види вече изкарано и изчистено. То е мъничко. Да, също така открихме и кихлибар, което е поредно постижение на експедицията, понеже в района е откриван кихлибар, но в доста малки количества. И е от съвсем друг тип смола. Той е тъмен, непрозрачен. След това нищо не е откривано. Ние там успяхме да съберем сигурно 20-25 парченца кихлибар, някои така доста големи хубави образци. Николай Симов, който е ентомолог, ще ги изследва заедно с негови западни специалисти. Ще търсят насекоми вътре, най-вече дървеници. Естествено, това е официалната версия. Неофициалната версия с кихлибара, да. Някой ако разполага с тропически остров по възможност около Коста Рика, може да оставя координатите на PR отдела на университета, ние ще имаме грижата да продължим с изследванията там. Покрай цялата работа имахме и екстремни случки. Поради характера на самото находище се наложи да се спускаме с въже. Имахме естествено късмета да имаме човек, който е нати с стереоложката и алпинистка апаратура и екипировка. Абсолютно всички се спуснахме по въжето. Първа беше Латинка Кристова, която се спусна, защото на 4 метра в скалата видяхме пререза на една кост, която явно беше отчупена при предишно идване. Тя се спусна, с доста усилия успя да я извади. Два дни по-късно решихме пак да се спускаме, този път с практическата цел да обрушим част от скалния материал, защото беше почнал да се отлепя от стената и рискувахме, докато работим долу, просто някое парче да ни се стовари на главата. Аз имах неудоволствието още първия ден, на 10-та минута, понеже бърза, да откърпя един 5 кг в блок и да си го стоваря на коляното. Следващите два дни не бяха много приятни, но
за да не ни падат такива камъняци по главата, трябваше да се спуснем, за да поочистим малко стената. А как се ожури? И до там ще стигнем. Това не е зле. Той каза това, Николай Спасов, директор на музея, каза това не е нищо. Както се виждат на снимката, изключително горд от себе си. Това е Боен Белек, който ще си го носи за спомен от находището. Първо Ралица се спусна, естествено всички използвахме възможността да се наснимаме, за да имаме какво да качим в социалните медии, да се похвалим, нали, че и ние водим активен начин на живот и правим глупости. И след нея дойде мой ред и докато си висях аз на въжето и си бутах скални отломки, нещо ми направи впечатление в стената. Чукнах леко, пак отчупи се парче, видя се вътре структурата на костта, казах си, супер, намерихме кост. Дадоха ми инструменти, след 15 минути успяхме да извадим абсолютно цяла кост. Мисля, че това е единствената цяла кост, която намерихме в находището, която по всичко изглежда, че принадлежи от ходилото на някакъв малък кръстоноядан динозавър. Като казах малък, си припомних да отбележа абсолютно всички кости, които намираме, настойчиво с малък размер. Нямаме наистина големи фосили, което естествено по предварителни данни ни навежда на идеята, че динозаврите, които са живели по островите тук, които са били на територията на България, най-вероятно наистина са били джуджета. Да, най-голямото примеждане беше с Николай Спасов, който докато се спускаше, понеже имаше много лошо образуван ръб на стената, затисна ръката си под него, малко се положули, но прие всичко с усмивка и даже каза, че това не е абсолютно нищо сериозно. Така, ето тук може да видите част от почистените фосили и образци. Имаме кости, за които е ясно, че принадлежат от крайниците на динозаври. Какви точно са динозаврите, все още не можем да кажем, понеже никой от нас не е специалист. Трябва доста да попрочетем преди това. След това естествено да се свържем с западни специалисти, които да ни помогнат в интерпретацията на находките. Но на този момент това, което можем да кажем, е, че имаме поне два вида динозаври. Разсуноявен орнитопод. И тази кост, която откри Дочо Дочев, е според мен една от най-интересните. Ето може да се види тук. Понеже е доста голяма, необичайно голяма. Тя е реално погледнато, може би единствената голяма кост, която сме намерили в диаметър е около 12 см. Но не това е интересното. Интересното е, че костта има изключително тънка костна стена, тази черната част, и голяма централна празнина. Такива кости са характерни за две групи животни мезозойски. Едната са птерозаврите, така наречените летящи брючуги, както стана ясно първите братовчеди на динозаврите. Те обаче имат едни допълнителни структури, които тук не са. Другата група са тероподните динозаври. Това са двукраките хищни динозаври, групата към която попадат съвременните птици. И поне от това, което разполагаме в момента, допускаме, че тази кост вероятно принадлежи на първият за България едър хищен динозавър. Което е още по-интересно, в островите в района като цяло находките от едри хищни динозаври са изключително редки. Почти ги няма или ако ги има са много фрагментарни и индикират, че тези животни, ако са били представени в фауната, те са били много редки. Така че нашата находка може да се окаже с изключително голямо значение. Останалата част са фрагменти от костенурки. Това са първите мезозойски костенурки, открити в България. Имаме не просто един фосил, а поне два или три индивида. Също така открихме и зъби от крокодил. Предстои те да бъдат изследвани. Те също са първите находки от крокодили с мезозойска възраст в страната. Това, което можем да кажем е, че находището се оказа доста по-богато от първоначалните ни очаквания, защото ние като тръгнахме да го търсим, знаехме само за съществуването евентуално на един
вид динозавър, титанозавър. В момента имаме данни за поне 2 или 3 вида динозаври, един или два вида костенурки, по предварителни данни от латинка Христова, която почиства образците. Тя каза, че фрагментите може би индикират поне два вида. Имаме един вид крокодили. Също така открихме и големи количества кихливар, което също е новост за страната. Така че наистина можем да твърдим с голяма доза сигурност, че находището е с уникален характер. Такова нещо до момента не е намирано и направените находки ни дават възможност да възстановим картината на една цялостна екосистема от това време, от преди 84 милиона години. А как знаем, че е на 84 милиона години? Благодарение на датировките от Полен, които бяха извършени от доцент Полина Павлишина, която е тук в публиката от Софийския университет. Те също така ни разкриха изключително интересни неща за флората в района и позволяват вече да се обрисува една цялостна картина на острова, на който са живели нашите динозаври. Може да си представите един плаж, чийто пясък се мил от водите на едно топло море в периферията на големия Тетиски океан. В далечината по хоризонта се виждат вулканични постройки, други острови, част от тях бълват дим към небето. В въздуха прилитат птерозаври, които мигрират от остров на остров в търсене на храна. Отстрани на плажа са заблатени участъци с блата, с малки реки, които се вливат в морето, покрити с зеленина. В блатата дебнат крокодили, а по бреговете на водоемите се разхождат костенурки. А самата гора изглежда странно позната и същевременно чужда. Основната част от дървесните видове представлява древни роднини на дъбовите и буковите дървета. А под лесът е представен основно от папрати и дърговини папрати, растителност, която днес се среща на места като Нова Зеландия и Австралия. Интересното е, че еболисните растения са изключително редки. Почти не са били представени или ако са били представени, то те са били в високите части на острова, откъдето нямаме запазени фосилни данни. И сред цялата тази джунгла, с тези блата, в които се натрупвали растителни останки, които ще доведат до образуването на въглишните слойчета, които се откриват на находището, са бродили динозаври. Поне допускаме един титанозавър, който вероятно е джудже, и други орнитоподи, подобни на хадрозавроида от лабиринта, цели стада от тях. А някъде между дърветата ги е дебнел хищен телопод, който за момента остава една от големите загадки на находището. И се надяваме наистина следващите години, ако работата там продължи, да намерим повече усили, които да хвърлят светлина върху неговата същност. И за финал искам да кажа няколко думи за самите музеи като институции. На 2 септември, за съжаление, в 7:30 местно време, в Бразилия се случва така голяма трагедия за научния свят. Бразилският национален природонаучен музей е засегнат от пожар. Въпросният музей съхранява около 20 милиона образци. Фосили, артефакти от древен Египет, от древна Гърция, най-старите човешки останки в Южна Америка, записи на местни езици, племена, които вече не съществуват, и тези записи са били единственото доказателство за съществуването на тези езици, колекция от метеорити, творби на изкуството. 90% от тези 20 милиона образци са били унищожени от пожар, което е огромна загуба за целия научен свят. А причината е много проста. Пренебрегване на проблемите на музеи и на музейните институции в Бразилия от правителството.
само за около десетилетие поредицата от корумпирани правителства в страната намалява субсидиите за музея с над 90%. В месеците преди пожара сградата е била в окаяно състояние, нуждава се от ремонт, а годишният бюджет, който е бил пуснат на музея, е бил около 160 000 долара, което означава на месец са имали около 10 или 12 000 долара. Това е, за да се съхраняват 20 милиона образци, да се плащат ток, режими и заплати на служители. Музеят просто е бил пред пълен фалит. За сравнение, нашия музей тук в София, Националния правонаучен музей, има 1 милион образци горе-долу, за които да полага грижи. Нещата, които са загубени, няма как да се върнат, не можем да възстановим фусилите, не можем да върнем мумиите и така нататък. Това е една голяма загуба за цялото човечество. А защо е загуба? Ами защото музеите са едно хранилище на знанията на цялото ни културно, историческо и природно богатство. Те съхраняват всички неща, които откриваме и дават възможност на учените да ги изследват и да ги запазят за поколенията, които идват след нас. Идеята беше, това, което искам да кажа, е, че ние като граждани трябва колкото можем да подкрепяме музеите като институции. Защото реално погледнато те пазят нашата памет, те ни дават възможност за развитие в бъдещето, защото една нация, която няма научно развитие и образование, няма как да просъществува дълго. Как можем да правим това, да подкрепяме музеите? Ами като посещаваме подобни такива мероприятия, които когато посещаваме музеите без причина, когато ги подкрепяме, когато протестират заради недостатъчното субсидиране, заради ниските заплати на служителите, заради борбите им с държавна администрация и така нататък. Защото в крайна сметка ние го правим за всички нас. С този слайд смятам да приключа. Искам да ви благодаря за вниманието и за това, че изтърпяхте тази, предполагам, доста дълга лекция. Аз се не забудах представа за времето. Искам да благодаря на Ники Симов за идеята за това събитие, на Силвия Тошева за това, че организира събитието и на Латинка Христова за това, че не се отказа, когато всички други се бяхме отказали и откри прословутото находище в Трънсо, което години напред ще ни дава. А сега, ако има въпроси от публиката, това е момент. Динозаври, находища, нещо друго? Един въпрос. Да.